Следва рубриката ни Холивуд и тази седмица тя е с коледен привкус. Светските новини с празничен акцент от Ивелина Кунчева в този час. Здравейте, намираме се в Empire State Building. Пригответе се за невероятно светлинно шоу, което няма да забравите никога. Небостъргачът, символ на Нью-Йорк, Empire State Building, грейна в коледна украса. Под съпровода на емблематичната песен All I Want for Christmas is You, която вървеше по местните радиостанции, Марая Кери запали приказните светлини. Невероятното светлинно шоу ще се случва всяка вечер до 25 декември, както и навръх нова година. Сградата, символ на Нью-Йорк, често е украсявана в тематични светлини за отбелязването на различни празници, благотворителни каузи и специални събития. Светлините са инсталирани на последните етажи и на върха на сградата и могат да бъдат запалени в който и да е цвят на дъгата и да се видят в радиус от няколко километра. Empire State Building е висока над 440 метра и вече над 80 години е начело в списъка с най-високите сгради в света. Live from London, it's Mario Testino and his choir. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Prospero año y felicidad. Известният моден фотограф Марио Тестино обожава Коледа и всяка година заснема видеоклип по желание за всички негови почитатели. Този път обаче краткото филмче е по-различно. Под съпровода на хор, който изпълнява коледни песни, се присъединява и топ-моделът Джиджи Хадид. Тя е специален гост в клипчето. На финала всички заедно запяват Merry Christmas и поздравяват своите почитатели за Коледа. Моделите на Victoria's Secret също са обзети от коледна еуфория. Те заснеха кратко видео, в което отправят своите пожелания. Под съпровода на песента Santa Baby, моделите Адриана Лима, Алесандра Амброзио, Лили Олдрич и Джасмин Тукс правят модно дефиле, в което представят ефирни тоалети, подходящи за празника. Всичко това се случва на фона на замръзнало езеро и приказни коледни елхи, обсипани в блясък. Коледното издание на София Мези започва от утре и ще продължи до 29 декември. Ще се състои пред паметника на Съветската армия. Какво са подготвили организаторите на тази годишния фестивал на Балканската скара, музика и култура? Ще разберем от водещата на събитието Гери Дончева. Гери, здравей, добре дошла. Здравей, добре заварила. Тази година не си в ролята на Снежанка. Не, миналата година така за старт. Викам, хайде, една изненада ще бъде. Бях Снежанка, но тази година, освен водещата,
среща и съм в качеството си на главен организатор. Всичко е на твоите плещи, така да разбирам. Да, не изцяло на моите. Целият екип, който от миналата година работим над този проект, наречен София Мези, е много сплутен. Вече всеки знае какво прави, всеки си е намерил собствената ниша. Дори не трябва да следим работата един на друг. Всичко много добре се стикова и сме подготвили страхотни изненади. Основните изпълнители, които ще бъдат, са не просто популярни, ами световно известни. Точно така. Нана и C-Block са от световната сцена, а пък космическата Валя Балканска потвърди участието си и ще бъде в един от дните основен изпълнител, заедно с емблемата на Рила планина и на Родопа планина, нейния гайдар. Изобщо ще бъде много колоритно. Очакваме група Сигнал да направят своя коледен, така колоритен, с колоритен замах да ни направят едно празнично настроение. Гъмзата, разбира се, който се превърна като чили в емблемата на нашия фестивал. Кеба, специалният ни гост от Сърбия, който много харесва нашия фестивал и каза: вижте какво, Коледа е много специално време в годината, в което аз не излизам от Сърбия, защото съм голям националист, но за вашия фестивал ще дойда толкова кога ще вкусна дойде той? Храна. Мога да тук да си подскажа с един пиштов, за да не объркам точно датите. Кеба ще пее на 26-ти. Втори ден от Коледа. Точно ще така. Ще напусне родната Сърбия, за да дойде и да забавлява софийската публика. Точно така. А имаме и гръцки изпълнител в последния ден от фестивала. Йорданис Агапитус ще бъде лично там. Той за трети пореден път се включва в нашия фестивал. Беше и в Банкия Мези и в някои от другите ни включвания. Освен тази музикална програма, която ще е вечерта, през целия ден имаме и друга програма, която на сцената ще радва всички посетители на коледното градче, което подготвяме. То вече е почти изградено. Ще имаме традиционното надяждане с кебапчета, традиционното надяждане с люти чушки, с кюфтета. Между другото, това с лютите чушки е много подходящо сега за зимните дни. Толкова ще бъде студено. То стимулира имунитета, между другото, да. И хората няма да замръзнат. Да, ще имаме и турнир, джаги турнир. Имаме много харесват турнира по табла, турнира по белот. Там стават едни надлъгвания, разбирачи, играчи големи. Наистина е много, много богата програмата. От не само от София, а и от други градове ще идват изпълнители, като например Тея Денс. Те имат не само художествени гимнастички, ами хип-хоп и други танци модерни. Наистина са подготвили някакво уникално двучасово шоу, което ще бъде в един от дните. Между другото, зрителите могат да се осведомят какво и кога ще се случва в нашата Facebook страница София Мези, изписано като една дума на латиница. Там имаме публикувана програмата, имаме и супер много спортни забавления за децата, аниматори имаме. Повечето от забавленията са безплатни, а пък от други, не само че са безплатни, може да си тръгнете с награда. Например, от надяждането имаме 100 лева в брой награда. Хем ще си хапнат хората, точно хем има шанс да спечелят парична награда. Онзи ден разбрах, че имало някакъв скандал с веган в центъра на София. Искам да уверя всички веган хора и вегетарианци, че има храна и за тях. Дали не е само меса. Имаме много хубави картофи, печени картофи на скара. Имаме страхотни троши. Най-хубавата колекция от троши ще я намерите на София Мези. Уважаеми зрители, надявам се да станете и посетители на коледното градче. Ще приповдигнете своя дух и със сигурност ще си тръгнете с някоя подаръче, защото едни от нашите партньори са подготвили подарък за всеки посетител на градчето. Но това ще могат да го разберат на място. Нали, тук няма как да правим реклама на някой от нашите партньори. Утре стартирате. От колко часа започва програмата? От 10 сутринта до 10 вечерта в абсолютно всеки един от дните, а утре в 12:00 ще имаме официално откриване, където ще бъде за препоръчване да дойдете в 12:00. Следващата така гръмка изненада ще бъде в 19:00. А във всеки един от дните имаме томбола, в която се теглят над 40
40 подаръка. Това е фантастично като брой. Вие сте едни истински помагачи на дядо Коледа, джудженца събрани в организацията на София Мези. Може и така да се каже, но трябва тук да се изкажат и благодарности на Столична община, защото без тяхното съдействие и подкрепа нищо от това нямаше да може да стигне своя край в този му вид. Благодарим и на Столичен инспекторат, които направиха също много добра подкрепа, удариха едно рамо за много от логистиката. Какво искам да кажа също? А, да, имаме и дядо Коледа, разбира се. Какъв коледен фестивал ще правим? Накъде с него? Дядо Коледа. Той ще бъде там. Миналогодишният дядо Коледа. Миналогодишният, да. Ами той си е един и същ. Той е един и същ. Боже, аз ти въпроса ми дам. Той е истинска институция с истинска брада, който не вярва да дойде да му я дръпне, за да се увери, че на дядо Коледа му е истинска голяма брада. Ето такава. Човека си е там и ще раздава подаръци. Може да се снимате с него. Тези снимки са абсолютно безплатни. Имаме и фотографии на фестивала, които снимат всичко и качват в нашата Facebook страница. Снимките са абсолютно безплатни. Не сме от тези фестивали, mm-hmm. които дайте ни 5 лева за снимка. Забавление и за малки и за големи, което е супер. Обаче аз имам един въпрос. Гери Дончева яде ли балканска скара? Яде. Нали сме балканци, темпераментни. Може ли без скара? Българка съм и се радвам, че имам възможността да се насладя на най-хубавата балканска скара и то на София Мези. Видяхме те и в една друга светлина, в едно реалити шоу, където го няма блясъка на балните зали, няма го лъскавия моден подиум. Как успяваш да някакси да пречупиш себе си или да се адаптираш в една такава различна среда и кое беше най-голямото предизвикателство? Нито работата ми беше трудна в това предаване, нито безкрайната мизерия, защото аз спах в обора, както се видя, повече от две седмици спах в обора. Гери, аз не бих могла. Така ли? Не съм особено, значи не съм много лигава. Не си много наясно със себе си. Въпреки всичко. Ще можеш, ти си боец. Боец съм, обаче, когато ми ги няма основните условия за живот, не се чувствам никак добре. Най-трудно ми беше човешкия фактор. Тези хейтърски настроения на половината от участниците, които бяха настроени против популярните личности вътре в това предаване. Това може би беше най-големия сблъсък вътрешен вътре в мен самата. Как да се справя с този негативизъм, който се изля върху мен и съответно върху другите 5 популярни личности, които бяхме. Но завърши с хепи енд, защото мой абсолютен фаворит и най-добър приятел вътре във фермата спечели и се радвам искрено за него. Днес дъщеря му има рожден ден, Елица се казва тя. Да поздравим, Елица, да си жива и здрава. Така че това предаване за мен беше като почивка. Аз бях там като на почивка. Може да не ти се вярва, много хора не ми вярват. Аз знам с колко много неща се занимаваш, тъй че мога да си представя, че самата липса на мобилния телефон до теб ти е била почивка. Абсолютно. Това беше за мен огромна така огромна тежест, която ми падна за един месец. Аз вътре прекарах точно един месец. И се радвам, че просто бях на място, в което не ми се налагаше да имам телефон, да използвам пари. Това беше страхотно. Ти представиш си в свят, в който имаш всичко и не ти трябват пари, защото нямаш какво да си купиш с тях. Имаш храна, имаш къде да спиш. Беше страхотно. Просто спрях да мисля за пари. В реалния живот си мисля, на тая кредитна карта платих ли вноските, на онова платих ли сега сметката за телефон, сметката за парното, сметки. И главата ми става огромна. Това съм сигурна, че всеки един човек се сблъска с тези неща. А вътре в предаването не ми се наложи да мисля изобщо за пари. И наистина си починах. От тук нататък, след София Мези, какво ти предстои? Знам, че се занимаваш с много неща и имаш планове за месеци напред. Да, много ми се иска вече да си издам следващата детска книга, защото малко с това реалити предаване ми се стопираха много от нещата, които правя. Просто трябваше да влезна и зарязах всичко. В момента ми се иска точно това да го завърша, да ми е първото нещо, над което да работя, за да стигна до край. Имам и цели три, които са на финалната права и все нещо пречи да се довършат, защото сега хайде да влезнем в нещо студиото. Нещо свързано с Румънец и Румънеца. Те правят музикалната част, но не участват като изпълнители в проекта. И хайде, Румънец, да влезнем в студиото. Да, добре, ма чакай сега спонсорите за Мезито. Дай да видим това, къде са фактурите. И все нещо има, нали? Гледаме, хайде да избутаме декември и оттам нататък ще видим какво ще
става. Много успешна да ти е 2017-та. Благодаря. От все сърце ти пожелам всичко, което не успя да постигнеш тази година, да ти се случи до година. Благодаря ти. Знам, че е искрено и на теб ти пожелавам да си здрава, да си щастлива, да продължаваш да си така успешна и 2017-та да ти донесе онова, което ти е липсвало не само през 2016-та, ми изобщо. Благодаря ти от сърце, Гери. Продължаваме с едно изпълнение на Валя Балканска от есенното издание на София Мези в Северния парк. Да не пропуснете да отидете от утре до 29-ти пред паметника на Съветската армия. Следва рубриката ни лица и днес ви срещаме с кулинарния гуру с акробатично минало и музикално настояще Иван Звездев. От тази седмица по книжарниците е най-новата му книга съвместно с Канал 3. 150 любими рецепти. Повече за книгата и за всичко около нея ще разберем от Иван в следващите минути. Здравей и добре. Здравей, добре заварила. Кажи ни повече за тази книга. Ние имахме възможност да я покажем на зрителите, но само отвън. След минутки, след като ни разкажеш малко повече за нея, ще изтеглим и тримата печеливши, които ще я получат. Какво по-различното в тази книга? Ти имаш много други издадени. Това е най-осъвремененият начин в готвенето за 2015-16 година. Хората търсят много нови неща, нови вкусове, леснички рецепти и има завръщане към домашната стара кухня. Тя също е засегната сериозно. Модерните френски, италиански неща вече отминаха на втори план. Българската отново е водеща за моя радост и щастие. Така че лесни, приложими и домашни рецепти основното е това, плюс някои глезелъци. Това са всъщност рецепти, които си показал в твоето предаване. Да, изцяло от... В ефира на Канал 3. Да. Точно така, всичко, което през последната година заедно творихме, готвихме, опитвахме и което го харесаха, те всичко харесаха, да не скромнича, влезе като компилация според това, което най-много са гледали хората и в сайта на Канал 3 и в телевизията, така че това е критерия, което най-много е харесвано и от зрителите. Кажи ми, кои са твоите любими рецепти от тази книга, които най-често приготвяш вкъщи? Пържолите с гъби в гарне. Стават за 10 като минути. Като ми кажеш гарне, просто съм сигурна, че густо. Е супер вкусно. Да. И една бисквитена торта с маскарпоне. Тя от по-модерните, обаче пак е много лесна. За 10 минути. И два вида шоколад, бял и кафяв. Шоколад. И сметаново уиски, така за разкош. Между другото, тук беше абсолютен хит твоето шоколадово суфле, лава кейк или както и да го наречем. Мисля, че нямаше човек в телевизията, който да не го беше изпробвал вкъщи. Да. На мен лично ми е много сложно. Това аз не мога, но пък... Сериозно? Да. Точно лава кейка. Mm-hmm. Е, той само се бърка и си да, сипва. Да. Тези неща, дето само се бъркат, хич не ми се получава, но няма да си говорим за мен. Ще измислим такива, дето да не се бъркат. Аз вече имам предизвикателство. Ако може да отварям хладилника и да е готов лава кейка, ще макар че да трябва да е топъл, не от хладилника. Да. Кажи ми, в къщи за колко човека готвиш? Готвя за 4, обаче всички сме много капризни, изискващи разни неща и затова реално готви за 6-8. Единия не яде сирене, другия риба, третия не яде не знам си какво. Знам да е, така че готвя по 2-3 нещица. А какво? Кои са любимите им неща? Кои са ястията, които ви обединяват? Пицата. Пицата. Кръгла и не знаеш от кой край да си вземеш. Добре, има ли всъщност разпределение на ролите? Съпругата ти Юлиана помага ли в приготвянето на обяди, вечери или основно ти си зает? Помага, защото след моите творби трябва да се поразчисти. Аз го правя, но съм много муден, затова тя ме изпреварва. Иначе обичам и да почиствам, а иначе децата помагат много. Единия пресява брашното, другия бръси подправките. Ето го този, който най-много готви, Иванчо Звездев. Той трябва да е трети, аз съм втори. Първия е мой дядо. Та мисълта ми е, че всеки от тях показва по нещо и прави. Имаме си роли.
той разточва тестото, пък аз слагам плънката и така. За пицата когато. Иначе за всяко ясно има значение. Виждаме ви с Юлиана в момента на едни много интересни снимки. Да. Откъде са те? Позволихме си да си подарим 20 годишно... По случай 20 годишната от нашия брак, едно пътешествие екзотично до Япония и Корея. Така както световното по футбол преди години се проведе в тези две страни, реших защо ние да не бъдем футболисти. И защо избрахте точно тези страни? Запалихме се по корейската култура чрез тяхното кино, което е на много голяма висота. Много стилно, много естетически издържано и като сценарий, като дрехи, като осветление, като всичко. Това са много педантични хора, азиатците. И това личи и в киното. И това много ли запали тяхната култура. Много искахме да видим какво е да се напиеш с соджо. Това е една ракия от 16 градуса. Не, оризова ракия, която като я опиташ, се едно пиеш изветряло бяло вино от 10 години отворено, примерно. Ама не станало на оцет заради словидите. Тоест, обаче, те с това се наливат, залитат, страдат по любовта. И тези неща искахме да ги изпитаме. Ядат винаги в едни малки квартални, те не са кръчми, ами палатки. И там сам си готвиш. Аз тогава разбрах какво е да си дете. Хем съм така добър готвач, обаче бях наистина като бебе. Слагат ми нещо, аз не знам кое да ям. Например, там като пекат месо на скаричка, т.е. след ти го дадат ти да си го изпечеш, трябва да го виеш в лист от маруля. Аз помислих, че марулята е част от салата. Изядах марулята. Тя, да! Там и ми обясни, ми показа, че трябва всъщност пече от месо да седе с марулята, а не отделно. Какво друго вдъхновение кулинарно почерпи от това си пътуване? То е трудно да се приложи. То е неприложимо към... Буквално неприложимо, защото ако покажа, аз показах във Фейсбук как се филетира змьорка, предизвиках много ужасяващи реакции, защото буквално змьорката, горката за окото и забиват един пирон, тя е жива и те почват да я дърят жива и жива я е кълцат. Ама там е такава стратегията. Те казват, вие в Европа ядете умрели риби. А викам, вие какви ядете? Ами ние обаче ги... Те преди да умрат ги готвиме, а вие много след като са умряли. Има някаква такава разлика. Така че вдъхновение наистина черпиш, обаче не можеш да го приложиш поради всички продукти, които са силно ферментирали, доста по-силно миришещи от нашите. И там има екстремни горещи съставки, екстремно студени. Там или е много, ама толкова много горещо. Просто не може да си го позволиш. Аз постоянно си изгасвам котлончето да ми изтине супът и те веднага ми го палят, да не би да ми изтине. Знаеш ли, днес подготвяйки се за разговора, аз самата научих, че ти си бил като дете част от Сира Балкански заедно с твоята сестра. Да. Нещо, което мен искрено ме изуми. Кога се появи след това ли беше любовта към кулинарията и кога реши да сменяш попирището? Как се случиха нещата при теб? Е по време на всекидневните диети, ограничени от към яденето, се роди любовта ми към готвенето, за да се засити с нещо по-стилно. Трупа Балкански, циркроне, това бяха в Германия, в Италия и цяла Европа. Имахме честа да обиколим и да творим. И оттам се зароди всъщност желанието да... И удоволствието от храненето. Преди това не го изпитвах. Но ти човек си бил кробат, нали така? Да, бях върха на пирамидата. Волтижор се казва. Ти трябва да бъдеш много слабичък, 28 сигурно. 28,5 максимум ми даваха. Килограма. Не тона. И наистина, всъщност чак толкова лек не е било нужно, но така ми казваха, ме ограничаваха. Често се случваше на обяд моята кака, каза Ванче, избира кака. Или пиленце, или сладолета, ама и двете не може. С едното ще се заситиш така, ама пък с другото ще се подсладиш. Ама не може, и двете ще напълнееш. Оле-ле. И сега като ми идва на гости, викам, избирай како, или кремче, или пържолка. И тя ще видиш ти. Колко време всъщност бяхте част от Сира Балкански? Почти 3 години изкарахме. Имахме възможност много неща да посетим, да видим, да играем. И правихме много интересни неща. Всъщност нашата трупа беше най-силна. Тя сега е много силна. Сира Балкански винаги е бил световна класа в изкуството. Трябва да дойдат. Ако желаеш, ще ги поканим с удоволствие много неща да споделят тук пред вас в ефира. И бяхме наистина на най-високо ниво, защото работихме в най-големия европейски цирк, цирк Роне, който до тогава български артисти не бяха пускани там и не бяха отивали. А защо само 3 години оттепли да дойде решението да сложиш край на тази си кариера? Родителите казаха, виж сега, дойде демокрацията, можем да изкарваме свободно колкото си искаме пари, не е нужно да даваш здраве за пари, защото акробатиката отнема. Отнема, един ден ще търсиш здравето, няма да можеш да си го купиш, пари си изкарват по всякакъв начин и ме спряха. И аз естествено бях много тъжен, ронех сълзи, ама не ме върнаха, не ме пуснаха обратно.
Кога започна да свириш на саксофон и любовта към музиката кога пламна? Еми, точно в този отрязък между започването като готвач и като бив цирков артист се запалих по сватбарското свиране. Исках да имам сватбарски оркестър, ама много късно започнах и не можах да ги науча на равноделните ритми и тактове. Та си останах само с еврогринчета. А и реших, че така все пак по мое време, ако свириш на китара, оставаш в центъра на внимание. Всички така пее любовни песни. Аз реших нещо по-различно, съвсем нестандартно, саксофон. Меден звук, много повече можеш да изразиш душата си чрез него. И затова се захванах със саксофона. И съм доволен. И до ден днешен обичаш да си свириш? Да, имам няколко концерта с духовите оркестри на България. Ама не самостоятелно. Аз съм подгряш обикновено на Васил Петров, колкото и да е смешно. Но хората не се отказват да го слушат след моите изпълнения. Идеята е, че те ме канят като солист за едно-две изпълнения. В празничните си програми, Духов оркестър Ловеч, Търговище, Добрич и Перник, до сега са били арена на моите изпълнения. Прекрасно е това. Да. В един период от живота ти се оказваш и в Аржентина, където да. Си шеф-готвач. Така, не знам защо винаги, когато някой се върна от чужбина, аз също съм живял в чужбина и ми задават въпроса, защо се върна. Ама все пак ти си бил много успешен там. Имаш ли съжаление за това, че с съпругата ти взимате решение да се върнете в България и да живеете тук в крайна сметка? То решението го взима винаги съпругата, поне в нас, така че аз... И е супер, че можеш да го кажеш това, без капка срам. Не съм питан, но така или иначе, установих, че по-добре да си беден и щастлив, отколкото евентуално богат или и нещастен. Там просто моята съпруга не се чувстваше уютно сред своите. Тук си липсваха всичките традиции, природа, вкусове, приятели. А там, въпреки че те са много големи приятели на теб, аржентинците са повече от роднини. Толкова много те обичат, приемат, водят те насам, натам влизат и в къщата, всичко правят наопаки. И за съжаление, знаеш ли, аз на всички казвам, който иска да отиде в чужбина, да отива, за да види какво е. Защото ако не отидеш, един момент казваш, аз ако бях отишъл, сега виждаш ли. Отиди, виж и тогава можеш да сравниш дали е добре или зле. Абсолютно съм съгласна с теб. А тук е много хубаво в България. То всяка страна си има своите кусури и недостатъци. И най-развитите държави въобще не са цъфнали и вързали. Говоря за населението. Населението навсякъде има трудности. От различен характер. Ако при нас икономическите трудности са водещи, то пък в другите страни сигурността. Атентати. Виж, че в Америка постоянно се избиват и то много сериозни масови разстрели си правят. Така че това също не е някакъв много добър живот. Близо година си част от екипа на Канал 3 с твоето авторско предаване. Как се чувстваш тук при нас или по-скоро там у вас? На върха на славата. Много добре. Всъщност, винаги готвенето си е готвено, снимате. Но тук е по-различно. Няма едни ограничения, които в големия ефир ги имаше. Те са много подробностите, които няма да стигна времето да ги разкажа. Тук е много свободно и можеш абсолютно всичко да показваш без никакви притеснения, ограничения. И можеш да си партнира с различни компании, фирми. Добре, доволен съм много. А как протича работния процес? Екипа идва, когато пожелае. Шегувам се, разбира се, не е точно така. Те се усмихват, колегите оператори. Не. Има доста строга дисциплина, но около 9:30 колегите пристигат. Местим всички видове маси, мебели, за да може да се нареди осветлението, камерите. И около 10:30-11 вече казвам, продуктите са наредени. Спирам те до тук, за да видим как протича работния процес. Ние сме ти подготвили едно видео. Да видим. За вечеря ще има спагети. Да, ще възкликнат веднага в децата, възникнали. Ай! А между другото и друг пенис, мога да кажа. Айме и друг трик. В един момент картофа поема... Абе не е така. Имам предвид друго, но не мога да го изкажа. Не съчетах подлога с предлога и глагола в сказуемото. Можете да претриете пюрето, за да махнете
ситните семенца, семчици, айде пак, защото не знам, не са семки, са семенца. 180 градуса, обаче сега ще кажа да спре. Казах вече, половината е на трети ред, а другата на пети. Като театрална постановка звучи нещото готвене. Така. Всичко свири вече в тази кухня. Ваньо! Тихо! Айде пак. Репетицията минала добре. Трябва да вземе два ножа, една подправка и три вина. Най-много ми хареса Ваньо тихо. Това е малкият ти син. Да, той естествено винаги се сеща да говори, да обясня нещо, докато ние се опитваме да готвим и да пазим тишина, за да разбера зрителите. Аз мисля да започнем да готвим заедно с него. Даже имам идея да направим едно предаване. Готвач половина. Защото той е много забавен и ще си го слагам да показваме бебешките манджи. И въобще манджи за бързащите майки и татковци, които да могат да представят на децата си, да ги харесат. Нямаме много време за това, обещано на нашите зрители. Тъжно. Да, виж как хубаво си говорим. Трябва да изтеглиш трима от нашите зрители, които са отговорили. Ето, показвам, абсолютно прикрити са, нищо не се вижда, лищетата. Всички отговорили на нашата Facebook страница. Сега ще могат да спечелят едно от трите. Колко трябва да изтегля? Три книги имаме, те са тук. Неха. Аз ли да чета? Ти отваряй, показвай на камерата, всичко е прозрачно. Здравка Йорданова! Здравка Йорданова, ще има идеи книга за какво да готви по коледните празници. И не само, и за Иванов ден. И за Иванов ден, как без Иванов наближава ден. Така. Така, следващото втората е... Втората книга отива при... За Ева. Ева и Радостина Апостолови. Името изглежда по този начин, защото това е начинът, по който са изписани във Фейсбук, а те са отговарили на нашата Фейсбук страница. Това беше важно. Но на семейство Апостолови. Четите семейство Апостолови. Така. Ами това е пак май семейство. Еми, много е хубаво, че книгите ти отиват при семействата. Да. Защото рецептите са семейни буквално и за събиране с приятели, с близки, но така е изчислено за модерното семейство. Ако нашите зрители са от София, можете във всеки един момент да се свържете с екипа на Канал 3 и да дойдете тук до телевизията да си вземете книгите. Иване, какво си пожелаваш на себе си, на семейството, пък и на всички наши зрители за коледните и за новогодишните празници? Ами, ще последвам примера на премиера. Мир, това е вече наистина най-важното, което Абсолютно. Оказва сериозно в наши дни след здравето. Да е все така мирна годината и следващата и всички години да бъдат така спокойни, както тази. Това е най-хубавото. Не беше лоша годината за всички. Имаме успехи с някои нормални сътресения, но като цяло не мисля, че можем да се оплакваме. Много ти благодаря. Пожелавам ти успешен 2017 и светли празници. Светли да бъдат. Това е финала на днешното издание на предаването. Благодаря ви, че изкарахте следобеда си с нас. Останете с програмата на Канал 3 и предаването Имате думата до утре точно в 4.